Случва ли ти се да си намажеш една хубава филийка с масълце, пък да сложиш сладко или мед, взимаш я, за да си я хапнеш сладко-сладко и пляс! Филията се плесва на пода с намазаната страна надолу. Е, хубава работа! Ето на това му се казва закон на Мърфи. В най-общи линии законът на Мърфи гласи, че каквото може да се обърка, ще се обърка. Откъде обаче идва този закон? Има ли някаква причина нещата да се объркват наистина? И как именно законът на Мърфи спасява стотици човешки животи? Гледай и ще разбереш. За да стигнем до Мърфи, първо трябва да минем през човек на име Джон Стаб. Той е лекар, който отдава живота си на това да подобрява безопасността на военните пилоти, а впоследствие и да повиши безопасността на автомобилите. Той е човекът, който настоява всяка кола задължително да разполага с предпазни колани. Един от тестовете, които извършва многократно, включва ракетна шейна върху релси. Той тества колко натоварване може да издържи човешкото тяло. За да се увери, че системите за безопасност работят, сам сяда в ракетната шейна. Тя се изстрелва с огромна скорост и спира рязко, вследствие на което Джон Стаб редовно има счупени кости и безброй наранявания. Това обаче не го отказва от експериментите. За един от най-важните си тестове Стаб вика на помощ космически инженер Едуард Мърфи. Да, ето това е нашия човек Мърфи. Въпреки усилената подготовка и скъпите устройства за теста, той се проваля с гръм и трясък. Това ядосало Мърфи, който обвинил асистентите. А точните му думи били: ако има един начин, по който да направят нещата грешно, ще ги направят точно така. Стаб чул това и го запомнил, а по-късно в интервю по повод работата си споделил, че при тестовете екипът му се ръководил най-вече от закона на Мърфи, който, както знаем, гласи: ако нещо може да се обърка, то ще се обърка. Оттам насетне законът на Мърфи станал неразделна част от работата на Стаб, за да се взимат максимални мерки за безопасност. И така, ако има нещо, което може да се обърка, да бъде отстранено. Законът на Мърфи се превръща в мантра за много инженерни решения, свързани с безопасността, и косвено спасява хиляди човешки животи. Именно следвайки този закон, Джон Стаб настоява във всички автомобили да има предпазни колани. И това се случва. Днес почти няма автомобил без такива. След време се появяват още от така наречените закони на Мърфи, всичките базирани върху основния. Няма да го повтарям, едва ли искаш да чуеш за стотен път, че ако нещо може да се обърка, знам, че го продължаваш сам. То ще се обърка. Фразата става популярна в публичното пространство и законите се роят. Например, тъкмо измиеш колата си и завали дъжд, отиваш, купуваш си чадър и то пък спира да вали. Всеки сериозен забобол пък започва в събота вечер. Сигурно можеш да се досетиш за още стотици такива. Има ли обаче причина нещата наистина да се объркват така? Разбира се, че има. Понякога причината е в физиката. Например, филийката пада с намазаното надолу, защото обикновено пада под ъгъл и се завърта във въздуха. А заради височината на повечето кухненски маси, филийката няма време да се завърти напълно и пада с намазаната страна надолу. Ако я изпуснеш от по-високо, филията може и да падне наобратно. Но не е сигурно. От друга страна, причината законите на Мърфи да ни правят впечатление е, че хората често се фокусират върху негативното. Когато се качваш в асансьора всяка сутрин, не си казваш: я, колко е яко, че има асансьор. Просто се качваш, возиш се и това е. Но ако асансьорът е повреден, веднага ще ти направи впечатление, нали? И все пак, законите на Мърфи не са за да се отчаиваме и да бъдем песимисти, а точно обратното. Те ни напомнят да намираме смешното, дори в трагичното, дори когато всичко се обърка. Но спирам до тук и отивам да си намажа една филийка с лютеничка. А ти ми кажи с кои закони на Мърфи се сблъскваш най-често. Сподели ми в коментарите.